Pienso acostarme contigo, papi. Perder el control contigo, papi. Dime, dime, yo te digo, papi. Ay, papi, ay, papi. Здравейте, пътешественици! С този влог ще ви покажем реални цени, маршрути и трикове за изгодно пътуване до Тайланд и Малайзия. Нашето пътуване започна от Истанбул, като си оставихме колите на паркинга Air Park. Използвахме намаление с предварителна резервация на сайта на Parkway, с което цената за целия престой от 10 дни с включени трансфери ни излезе 1900 лири. От Истанбул до Куала Лумпур летяхме с Turkish Airlines, като цената за двупосочния билет беше 404 евро на човек с включен чекиран багаж, напитки и храна и специален комплимент за всеки за по-удобно пътуване. Полетите и резервациите за настаняване ги направихме 7-8 месеца по-рано. Часовата разлика между Истанбул и Куала Лумпур е 5 часа напред, затова и на втория ден се падаше следващия ни вътрешен полет между Куала Лумпур и Краби. Добре дошли в нашето уютно и изгодно място за настаняване в Краби, а именно Банай Лейк Вю Резорт. Комплексът разполага както с хотелска част, така и с тези красиви отделни бунгала над езерото. Цената на човек на нощувка беше 20 евро, като комплексът разполага с ресторант, в който закусвахме и вечеряхме за от 100 до 200 бата на човек. На следващия ден решихме да отидем на екскурзия до Тонсай Бич, като за да стигнем до там трябваше да хванем лодка от Аунанг Бич. Цената на човек в посока беше 100 бата, като продължителността до Тонсай Бич е около 10-12 минути. На Тонсай Бич също има лодки, като по всяко време може да се върнеш с тях на същата цена. Трябва да имате предвид, че приливите и отливите значително променят плажовете и трябва да се съобразите с тях, за да не се разочаровате при пристигане. За обяд посетихме ресторанта Trinity Hideaway Tonsai Beach, като тук имаше такса обслужване и цените бяха малко по-високи от тези в нашия ресторант в комплекса. Вечерта отидохме на нощния пазар в Краби, където имаше изключително разнообразие от храни и напитки, от японски палачинки, тики райс до скорпиони, хлебарки и дори щурци.
Всяка вечер в 21 часа започваше огнено шоу, което можеше да наблюдава всеки един. На следващия ден отидохме на организирана екскурсия с бързоскоростна лодка до 7 острова, като тя ни струваше 1200 бата на човек с включен обяд на Фифи Айланд. Въпреки по-лошото време, успяхме да се насладим на красиви гледки, плажове и шнорхелинг. Ден 5 от нашето приключение отделихме на посещение на свещени места в Краби. Екскурзията организирахме с помощта на персонала от нашия комплекс. Първият храм, който посетихме, е Лат Бангтонг, като за туристи има входна такса от 50 бати. Този храм е едно от най-впечатляващите и спокойни места в Краби. Огромната му пагода се извисява над природата и създава усещане за тишина и хармония. Това е храма Лат Леемсак. Намира се на спокойно и красиво място с прекрасна гледка към морето. Изкачихме се и до Као Тонг Хил и гледката определено се заслужаваше. Има входна такса от 60 бати, като това е перфектното място за наблюдаване на заледа с невероятна панорама към морето, островите и мангровите гори. Пазете си билетчето от входната такса, тъй като ако седнете в ресторанта се приспада част от сметката. Тук опитахме и един от най-вкусните рибни бургери. Последният ни ден в Краби започна с посещение на Бан Чан Кафе & Зоо, като имаше входна такса от 100 бати. Отново си пазете билетчето, тъй като ако седнете в кафето се приспада част от сумата при представяне на билетчето. Тук имахме възможност да храним слонове с бамбукови пръчки, отново срещу 100 бати. След това имахме по-свободно време за разходки, ресторанти и масажи. Ден 7 за нас започна много рано, тъй като ни предстоеше полета от Краби до Куала Лумпур. Там ни очакваше организиран трансфер, 2 буса за до 8 човека, като в посока ни струваше 250 рингита. Настанихме се в апартаменти, запазени през Booking в Агиле Резиденс. Самия комплекс е като хотелска част, като има спа, басейни и страхотен руфтоп, който може да наблюдаваме гледки към целия град.
Първата ни сутрин в Куала Лумпур започна с закуска в ливанска пекарна в близост до нашия комплекс. Навсякъде в Куала Лумпур се придвижвахме най-изгодно с такситата Grab, затова е препоръчително да си изтеглите приложението предварително. Първо посетихме китайския храм Тиан-Хо, като това е определено едно от местата, които се заслужава да видите в Куала Лумпур. Храмът е посветен на богинята на морето Муцу и е място, където традиция, религия, архитектура се събират в едно. Навсякъде има фенери, дракони и невероятни гледки към града. След това се насочихме към Петалинг Стрит, която е сърцето на Чайнатаун. Това е много оживена улица, пълна с сергии, улична храна, сувенири, пазари, като тук може да намерите всичко. От фалшиви маркови стоки до традиционни ястия. Мястото е много шумно, цветно и автентично. Успяхме да се разходим и в Пердана Ботаник Гарден, която е огромна ботаническа градина в центъра на Куала Лумпур, пълна с тропически растения, езера и невероятно спокойна атмосфера. Нямаше как да не разгледаме и Павилион Мол, който е един от най-големите и модерни молове в Куала Лумпур. Имаше изключително богата коледна украса, много магазини и ресторанти. На следващия ден решихме да посетим Джентин Хайлендс, който е планински курорт в близо до Куала Лумпур. Отново до там стигнахме с Grab таксита. Кабинковият лифт, чрез който се издигнахме над джунглата, се нарича One Cable Card, като двупосочният билет беше 4,40 евро. По пътя спряхме да разгледаме и храма Чен Суи Кейвс Темпъл, който е изграден около естествени пещери и създава усещане за спокойствие и духовност. Мястото определено си заслужава посещение. Ето, че дойде и последния ден от нашето пътешествие. Полетът ни за Истанбул беше рано сутринта и целият ден мина естествено в пътуване. Тръгнахме си с пълни сърца, страхотни спомени, а на вас благодарим, че бяхте с нас и до следващото приключение.